Половината от кандидат-шофьорите в Шумен не могат да вземат книжка. Според изпитващи, причината е, че обучението им не е на ниво. Във връзка с обучението на водачите на моторни превозни средства имаме огромен проблем. Самото обучение е под всякаква критика. Надявам се с промените, които предстоят в наредбата за обучение на водачите, с приемането на тази наредба, това да се подобри. По време на заседание на областната комисия по безопасност на движението, общините и държавните институции отчетоха свършеното през последните 6 месеца във връзка с маркировка и осигуряване на добра видимост чрез почистване на пътната мрежа от растителност. След сключване на договора за доставка на пътни знаци ще бъдат поставени и пътните знаци. Предстои рехабилитация на пътя Риш-Върбица. Срокът за ремонт на 28-те километра е 2 години. По отношение изготвянето на генерални планове за организация на движението, от община Шумен съобщиха, че дейностите по приемането му вървят по график. Очаква се до края на месец август в завършен вид да бъде представен пред експертен съвет на община Шумен. Всички предложения по отношение на общественото обсъждане отново са представени на колектива, който изработва генералния план. Те ще бъдат заложени. Ако има предложения, които не отговарят на действуваща нормативна уредба, те ще им бъде отговорено защо не могат да бъдат заложени в генералния план. От шуменската полиция съобщиха статистика за броя на катастрофите с тежко ранени и загинали за трите месеца от март до края на май. В сравнение с същия период на 23-та година имаме настъпили 172 пътно-транспортни произшествия, от които 21 тежки, срещу 136 за предходния период, от които 30 тежки. Имаме един загинал участник, срещу 6 загинали за същия период на миналата година. На заседанието си комисията обсъди режима на работа на светофарите в Шумен и реши, че остава без промяна.